Българският алпинист Атанас Катов загина в Хималаите. При опит да изкачи втория по височина връх в света К2, той падна след грешка при смяна на осигуровката. Няма данни бащата за подозрян за убийството на 2-годишната си дъщеря в Севлиево да е страдал от психични разстройства. Не е имало и сигнали за домашно насилие в семейството. Първият дипломат на Европейския съюз Жозеп Борел е в Москва за разговори с руския външен министър Сергей Лавров. Какви теми са обсъждали? По света и у нас 18 започва. Добър вечер. Загина още един български алпинист. Атанас Катов падна в Хималаите на връщане от лагер 3, след като се опитал да изкачи втория по височина връх в света К2. Причината за падането му не е скъсано въже, както беше обявено първоначално, а грешка при смяна на осигуровките. Това съобщи Канишур Гургей, менеджер в Непалската агенция, организатор на голямата експедиция на К2. Карина Караньот това сега е в студиото. От нея ще научим още подробности. Кари, какво по-точно се е случило и къде? Здравейте! Както вече разбрахте, за голямо съжаление, новината за смъртта на българския алпинист вече е официално потвърдена. Тялото му е открито от хеликоптер на пакистанската армия близо до лагер 3. Оставало му е малко, докато успее да се върне в базовия лагер, но явно умората си е казала думата и Скатов допуска грешка при смяна на осигуровките. От Непалската агенция обясниха, че въжето по маршрута е ново и сменено заради зимната експедиция. В изминалите 24 часа никой не успява да изкачи върха. Заради лошото време атаката е прекратена, но Скатов не успява и да се върне жив, както останалите от експедицията. Скатов пада от пътеката, когато се намира на около 7400 метра, близо до лагер 3, а тялото му е намерено от армейски хеликоптер на около 5500 метра към 15 часа местно време. С хеликоптер на пакистанската армия отново е транспортиран до близкото летище Скардум. Преди 3 дни Атанас Катов даде последното си интервю пред БНТ от базовия лагер под К2. Той каза, че това е последният му шанс да изкачи върха заради малкия времеви прозорец, защото в средата на февруари също приключва зимната експедиция и всички трябва да слязат надолу. Това беше второто изкачване на Скатов до лагер 3. След това остават лагер 4 на 8000 метра и най-трудното, така наречения ботълнек. Виждате, и след това остава само изкачването на самия връх. На 16 януари група шерпи все пак успяха да изкачат единствения връх, който до сега беше непокорен в зимни условия. Голяма радост беше обаче помрачена от смъртта на Серджи Минготе, който е приятел на Скатов и който загина по подобен на него начин. Вижте сега и повече подробности в репортажа, който направихме заедно с колегата Тихомир Игнатов. Тази сутрин в 10.30, когато всички алпинисти се връщат от лагер 3 към базовия лагер, Атанас Катов липсва. Оказва се, че на слизане той не е успял да си прехвърли осигуровките и това е довело до фаталното падане. Докато се катереше със своя шерпа, е минал няколко метра напред, за да може шерпата да го вижда добре. Докато е сменял системата си за безопасност от едното въже на другото, изглежда е възникнал проблем и Атанас е паднал, но въжето беше добре. По същото въже слязоха много алпинисти. Това е просто грешка. Не е бил достатъчно внимателен или просто е извадил лош късмет. Въжето е било ново. Специално за целите на зимната експедиция обясниха още организаторите. Според големия български алпинист и фотограф Дойчин Василев, който е изкачил Еверест, умората в случая е била водеща. Като е бил на въже и не го е използвал както трябва, вероятно с послъзване или изхлузване от въжето, се е стигнал до този фатален край. Жалко е, че той има 10-8 хиляника зад гърба си и не биваше на 11, както при Боян Петров се случи, да се случи този фатален инцидент. Много често такива злополуки стават именно на слизане. Образно казано, когато силите на човек са намалели,
концентрацията е друга. Повече внимание, по-голяма тежест трябва да се отдава на начина за слизане, за прибиране, отколкото за изкачване. В интервюто си преди дни Скатов заяви, че шансовете са големи, но най-важно е да се върне жив и здрав. Всеки ми казва, че на първо място иска да се върне жив и здрав. На първо място е живота и здравето. Аз лично съм изключително щастлив, че човек от моя режим на хранене дойде на зимна експедиция и скара 45 дена тук. Аз съм слушал много пъти този израз, че живота е най-важен, че здравето и така нататък. Но едно са думите, друго са делата. Ето до какво води на всяка цена. Аз, когато изкачах Еверест, трябваше една седмица да чакам да се подобри времето, за да мога да отида до върха. Да, и бех търпелив и го изчаках. Като реших да рискувам в последния момент, но винаги държах картата на живота в моята ръка. Никога не оставях на терена. Съболезнования към близките на Скатов изказа и премиера Борисов. В профила си във Фейсбук той написа, че планината взе още един наш голям алпинист. Атанас Скатов беше смел мъж, човек с кауза. Кари, знам, че 10 наши алпинисти са загинали в Хималаите. Това става дума през годините, разбира се. Колко са загиналите в подножието на К2? Българските алпинисти, които са загинали в подножието на К2, са Петър Унжиев на 17 юли 2010 година и днес Атанас Катов. А тези, които са покорили К2 успешно, са вече също покойния Уян Петров и Стефан Стефанов, който си е жив и здрав. Да, благодаря ти за обобщението. Продължава разследването на убийството на 2-годишното дете в Севлиево. Днес от полицията и прокуратурата в Габрово заявиха, че тепърва предстои да бъдат извършени редица експертизи, които да установят психическото състояние на бащата. Ще бъде направен и химически анализ, който да покаже дали той извършил жестокото престъпление под въздействието на лекарства. В момента на убийството той е бил изписан за домашно лечение, след като в средата на януари е прекарал 4 дни в държавната психиатрична болница в града заради психически срив. 41-годишният Даниел е бил охранител в частна фирма. Той живеел заедно с съпругата си и двете им деца в семейната къща в центъра на Севлиево. Никога в полицията и в социалните служби не е имало сигнали за проблеми или насилие в семейството. Мъжът никога не е имал и поставена психиатрична диагноза. Нито поведение, което да издава подобно нещо. До сега не сме получавали сигнали за домашно насилие в това семейство. Извършена е проверка и по линия на КОС. Няма разрешение за носене на огнестрелно оръжие. Знаем, че той е настанен. Имал е някакъв психически срив на 17 януари, за което са извикали спешна медицинска помощ и откаран в психиатричната болница в Севлиево. Хоспитализиран е там до 22-ри, след което е бил на домашно лечение до този момент. По случай е образувано работно досъдебно производство за умишлено убийство. Те първо обаче ще се изяснява какво е психическото състояние на бащата и това дали ще може да носи наказателна отговорност. За да може да носи наказателна отговорност, той трябва да е извършил виновно умишлено престъплението. Ако липсва субективната страна, и лицето е негодно да носи наказателна отговорност, това е редът. Но това ще го каже експертизата на по-късен етап. Мъжът е настанен в държавната психиатрична болница в Севлиево и все още е в състояние на ступор. Междувременно с съпругата му и по-голямото им дете работят психолози. След като пристигнат ваксините и на AstraZeneca, у нас може да се вакцинират повече хора, без да се налага да се пази втората доза. Това заяви главният държавен здравен инспектор Ангел Кунчев пред БНТ. На този етап не е необходимо да се променят мерките в борбата с коронавируса, каза столичният кмет Йорданка Фандъкова след среща на директорите на болници в София с здравния министър.
Процесът на вакциниране може да бъде ускорен. Изследвания показват, най-добър ефект се получава, ако между първата и втората доза от ваксината на AstraZeneca периодът е до 2 месеца и половина. Ако е така, според мен е оправдано, и ако имаме гаранции за редовни доставки, ние да се откажем от този начин, да започнем да правим като първа ваксина всички получени, с идеята, че ще имаме достатъчно количество след 2 месеца да ги довършим, което ще ускори значително процеса. Британският вариант на COVID е между 10 и 100 пъти по-концентриран в нашето гърло, а това го прави по-лесен за предаване. Ако до сега е била дистанцията метър и половина, трябва да стане 2,5. Ако до сега сте носили обикновена маска, трябва да минете на FFP2. Маса мерки, които няма как винаги да се осъществят. Но хубавото е, че ваксините на база на кръстосания имунитет, въпреки това пазят, дори да не е 100%. На лечение в Пирогов с 7 пациента с новия британски вариант, но в никакъв случай те не протичат по-тежко като клинична картина. Днес директорите на болници в София отчели на срещата с здравния министър, че има лек ръст на приетите за лечение. Няма повишаване на заболеваемостта с повече от 10%. На този етап не е необходимо да се променят мерките, но е важно да се спазват. Затова се засилва контрола по спазване на мерките, най-вече в търговските обекти, в градския транспорт. Увеличението на случаите от последната седмица не е резултат от разхлабването на мерките. То е факт и в Западна Европа. Това, което се опитваме да избегнем, е социалния характер на бола, а не търговски. Ако охраната наистина следи да няма струпване, се спазва от правилата носене на маски и разстояние, риска не е чак толкова голям. PCR-тестът е златният стандарт и ако здравните власти искат да са абсолютно сигурни, че не пропускат случаи по границите, това е изследването, което дава пълна гаранция, заяви още доцент Кунчев. Обсъждането на европейското решение, свързано с повишаването на вноската на България към един от финансовите инструменти на Европейския съюз, предизвика сблъсък между ГЕРБ и БСП. Парламентът одобри решение, чрез което вноската на България по бюджета на Европейския съюз може да се увеличи средногодишно с около 4,17%. Това се налага след като Европейският съюз упълномощи Европейската комисия да заеме от капиталовите пазари 750 милиарда евро за справяне с коронавируса. Скандалът започна с твърдението на БСП, че петте най-развити страни на Европейския съюз искат регресивен подход и така тяхното увеличение на вноската ще се забавя в сравнение с увеличаването на вноската за източноевропейските страни. Поискаха българското правителство да продължи да преговаря. Възниква въпроса защо българското правителство тича най-отпред да платим повече пари спрямо богатите. По каква причина? Че Брюксел е дигнал телефона и те тичат с гумения печат преди изборите ли? Председателят на бюджетната комисия в парламента контрира, че неприемането на това решение означава блокиране на целия бюджет на Европейския съюз. Менда Стоянова разкритикува БСП, че очакват само големите да внасят пари в евробюджета. Увери ги, че страната ни получава в пъти повече от това, което внася. Но не, това не е достатъчно за социалистите. Те нали така са научени. Някой да работи вместо тях, а те само да консумират. Това сега го искат за държавата. От БСП обвиниха ГЕРБ, че не участва в дебата какво трябва да бъде Европейския съюз. А вие сте направили така, че България изглежда в очите на другите страни като прося. Всеки божи ден по телевизиите, вие, вашите представители, министър-председателите и който е не, обяснява какво сме взели от Европейския съюз. Все едно това е някаква крава, която трябва да доим. Менда Стоянова опроверга това твърдение и каза, че преговорите са били тежки и правителството заслужава уважение. България продължава да бъде, пак казвам, най-големия бенефициент на бюджета на Европейския съюз и за следващия програмен период. България ще продължава да получава 3 пъти повече от бюджета на Европейския съюз. Решението, взето днес, е общо за всички страни членки и влиза в сила от 1 януари тази година. ВМРО ще се явят сами на парламентарните избори. Това обяви организационният секретар на партията Юлиан Ангелов в кулоарите на парламента. Това решение е взето след желание на структурите на ВМРО. Пред БНТ Волен Сидеров заяви, че в структурите на Атака също надделява мнението за самостоятелно явяване на изборите.
парламента Юлиан Ангелов заяви, че коалиционните партньори от НФСБ са уведомени за решението на ВМРО и благодари за съвместната им работа, увенчана по думите му с множество успехи за България. Няма лоши отношения и напрежения и идеологически различия в коалицията Обединени патриоти, съобщи и съпредседателят на групата Искрен Веселинов. Истината е, че ВМРО се развива и като цяло ние имаме една визия за развитието на патриотичното движение, която трябва да продължим сами. Сега ще положим усилия да превърнем ВМРО всъщност в една сериозна гражданска платформа, чрез която да изразяват мнението си неправителствени организации, лидери на обществено мнение, хора, които бранят изконните християнски и национални ценности. Ще бъдат привлечени политически и граждански организации, а най-малка част от местата в листите ще са за гражданска квота. Целта на ВМРО била не просто да прескочат 4%-овата бариера, но и да направят патриотизма модерен и разбираем. Към момента от партията на Валери Симеонов отказват коментар по решението на ВМРО да се яви самостоятелно на предстоящите парламентарни избори. Според последните социологически проучвания при съвместно явяване на парламентарните избори, Обединени патриоти в състав ВМРО и НФСБ се движат в диапазона от 2,7 до малко над 4%-овата бариера. В денят започва лидерът на Атака Волен Сидеров заяви, че от ВМРО и НФСБ сами са си затворили страницата за възможна коалиция с тях, основно защото първоначално замислените промени не се случили. Сред съратниците му надделява умнението да отидат сами на изборите, казва още Сидеров, но допълни, че си остава една вратичка за разговори с граждански формации. С които да направим един по-широк фронт на действително националистически консервативно мислещи хора, които искат България да не бъде с протегната ръка за европомощи, които след това се раздават на наши фирми, а да бъде държава, в която се произвежда. Сидоров обясни, че няма амбицията да бъде в някаква форма на властта, но смята, че не е разумно опитът на хора като него да бъде пропилян и да не бъде използван. Вице-президентът Илияна Йотова подписа указ, с който доктор Абдулак Заргар, доскорошен директор на болницата в Исперих, придобива българско гражданство, съобщих от президентството. БНТ ви показа репортажи за лекаря, който спаси болницата в града от закриване, но не можеше да бъде повече директор заради промяна в закона за публичните предприятия. Местните хора направиха подписка в подкрепа на доктор Заргар с настояване той да получи българско гражданство и да остане ръководител на болницата. Русия експулсира трима дипломати от Швеция, Полша и Германия с аргумент, че са участвали в неразрешените протести в подкрепа на Алексей Навални на 23 и 31 януари. Те са обявени за персона нон грата и ще напуснат страната. Това беше съобщено часове след днешната среща между първите дипломати на Европейския съюз и Русия, Жозеп Борел и Сергей Лавров. Разногласията остават, но се търсят възможности за сътрудничество. Това е резултатът от разговора. Борел поиска освобождаването на Алексей Навални, а Лавров каза, че Москва смята Европейския съюз за ненадежден партньор. Още от Теодора Гатева. И двете страни определиха разговора между Жозеп Борел и Сергей Лавров като конструктивен и откровен. Нека не издигаме стена на мълчание между Брюксел и Москва, каза европейският дипломат номер едно на колегата си. През последната година отношенията ни са белязани от фундаментални различия и липса на доверие. Възприемаме се повече като конкуренти, отколкото като партньори. Ние вече сме свикнали, че Европейския съюз все по-често прибягва до едностранни ограничения, които нямат законно основание. И организираме живота си, като изхождаме от това, че Евросъюза е ненадежден партньор. Или поне на този етап. Надявам се, че днешните преговори ще ни помогнат да излезем на една по-конструктивна траектория. Сред акцентите в разговорите беше случаят Навални. Предадох на господин Лавров нашата дълбока загриженост и повторих призива ни за освобождаването му и започването на безпристрастно разследване за отравянето му. Борел подчерта, че за да имат бъдеще отношенията Европейски съюз с Русия, в центъра им трябва да бъде общото разбиране за върховенство на закона, човешки права, гражданско общество и политическа свобода. Лавров предупреди за рисковете от влошаване на отношенията. Споделяме мнението, че по-нататъчното влошаване на отношенията ни ще доведе до негативни и непредсказуеми резултати.
Въпреки обявените намерения на няколко европейски държави да наложат още санкции на Русия заради Навални, официално предложение не е постъпвало. Що се отнася до санкциите, към момента няма предложение от нито една държава членка. Дискусията ще продължи на следващия съвет на външните министри. Както се и очакваше, проби в отношенията няма, но нещата бяха назовани с имената им и очи в очи, коментират анализатори. При това, въпреки нагласите в Брюксел, че ръководителят на европейската дипломация не е подбрал подходящото време за посещение и е твърде мек по отношение на Москва. С отваряне на големите търговски центрове от 1 февруари започнаха и зимните разпродажби в магазините за дрехи и обувки. Служители на Комисията за защита на потребителите стартират проверки доколко търговците спазват изискванията за тези намаления. Проверките следи Зоя Велинова. Зоя, добър вечер. Очакваме от теб подробностите. Добър вечер. Обикновено зимните намаления започват в началото на годината. Тази година заради пандемията те започнаха с месец по-късно, от 1 февруари, когато бяха открити моловете. И така, това, което видяхме днес е, че наистина има намаления по магазините, най-вече тези за дрехи и за обувки. Те са между 30 и 80%. Някои магазини са сложили надписи за тотална разпродажба. Законът за защита на потребителите поставя конкретни условия, когато има намаления, конкретни изисквания. Едно от тях, например, е върху етикета на намалената стока, да бъде изписана както старата, така и новата цена и така потребителят сам да си направи извода за какво намаление става дума. Освен това, на витрината трябва да бъде изписано както намалението, за какъв период от време, какъв процент е, така и за какви групи стоки и артикули става дума. Ето и подробностите. Интересувате ли се от намаления? Еми, по принцип е по-изгодно човек, ако намери нещо, което за него е стойностно, когато е намалено. Ако са истински, те са много полезни. За съжаление, не винаги в България намаленията са много адекватни. Понякога има такъв тип втора-трета ръка магазини, които по-скоро имитират промоции и намаления, за да се изчисти старата стока. За последните два дни от началото на проверките в най-големите ни градове, служителите на Комисията за защита на потребителите са разкрили ред нарушения при намаленията. Най-често нарушения обикновено са в начина, по който се обявява намалението на етикета. Това нарушение, което, например, хванахме в София, това, че всъщност търговецът не е посочил новата цена. Той е посочил само едно намаление, което е 60%, но няма новата цена и потребителят няма как да изчисли. Законът изисква преди стоката да бъде намалена, тя да бъде продавана в продължение поне на месец на старата цена. Сега заради пандемията и затварянето на магазините се допуска да се посочи цената за последния месец, когато магазинът е работил. Често на витрината търговците обявяват едно намаление, а вътре в магазина то е далеч по-малко. Това вече влизаме в хипотезата на нелоялна търговска практика, а вече там се, освен че глобите са много по-високи за търговците. За подвеждане на потребителите санкциите за търговците могат да стигнат до 30 000 лева. Проверките ще продължат до края на февруари. Сигнали за нарушения може да подавате до Комисията за защита на потребителите. Сега е ред на по-важното от света на спорта. Илия Илиев ще допълни новините за Атанас Катов и това, че го загубихме днес. Здравей, Нора. Да, за съжаление, водещата тема в спорта днес е гибелта на Атанас Катов. Ето още подробности за трагедията в подножието на кадра. Първата информация за падането на Атанас Катов се съобщава в твитъра на Alpine Adventure Guides. В него пише: Атанас Катов падна при слизането от лагер 3 към базов лагер заради скъсано въже. Няколко часа по-късно обаче, според информация от организаторите на експедицията, става ясно, че не е имало проблем с въжето. Предполага се грешка от страна на Скатов при прехвърлянето на осигуровката по парапета. Направена е издирвателна акция с хеликоптера, тялото на Скатов е откарано в Скърду. В сайта на самия алпинист има графика от тракера му. На нея се вижда за последно отчетено местоположение в 7.36 тази сутрин на височина малко над 7000 метра. Атанас Катов се отправи към К2 с амбицията да направи първо българско зимно изкачване на върха. Той тръгна като част от експедиция на Seven Summit Treks. Опитът за изкачване на върха обаче е бил преустановен тази нощ. Скатов имаше изкачени 10 от 14-те 8000-ника на планетата, а за хималайската корона му липсваха К2, Broad Peak, Шишапагма и Нанга Парбат. За какво живея? Живея да допринеса по някакъв начин, ако мога, това човечество да стане по-смислен в живота. Да оставиш нещо след себе си. К2 се смята за най-опасният връх, независимо че е втори по височина след Еверест.
в опит да изкачат неговите 8611 метра. През годините 88 алпинисти са намерили смъртта си. Последните двама Скатов и испанеца Сержи Минготе в разстояние само на 20 дни. За трудността на върха говори фактът, че първото в историята зимно изкачване се случи на 16 януари тази година. Цели 67 години след първото лятно изкачване на К2. Футбол с увереност в спечелването на 10-та поредна шампионска титла, Лудогорец се завърна от подготвителния си лагер в Турция. В изиграните контроли постигнахме това, от което имахме нужда – да представя на играчите своите виждания. По време на лагера прогресирахме като отбор и постигнахме това, което искахме. Играхме срещу много силни отбори. Имаме да подобряваме много неща. Искам да играем доминиращ и пресиращ футбол в първенството, но това не може да се случи толкова бързо. Но мисля, че имаме подобрение и ще става все по-добре. Готови сме, да. Лудогорец винаги е готов, винаги е бил смел в това да казва своите цели, така че готвим за титлата и разбира се и купата също наша цел, тъй като от доста години не сме печели. С тези добри игри, които показваме в подготовката, сега се надявам да задържим същото темпо, същото лице в първенството. Ако успеем, мисля, че няма да имаме проблем с печелим сета титла. Тежък жребий за българите в откритото първенство по тенис на Австралия. Григор Димитров се изправя срещу Марин Чилич, а Цветана Пиронкова ще играе с Су Вей Шие от китайско Тайпе. Димитров и двуметровият хърватин са играли 6 пъти, като българинът има 2 успеха. Съперничката на Пиронкова е водачка в ранглистата на двойки и 68-ма в света на сингъл. Още спорт в централната ни емисия. А сега останете с предаването още от деня и Надя Обретенова. Приятна вечер от мен.